Здравейте, YouTube, и добре дошли в новият клип. Днес ще е малко кратичък, но насочен точно за една специфична група от хора и причината да направя този клип е, че пуснахме едно запитване по имейл и то гласеше нещо от сорта на успяхте ли да постигнете резултатите, които искате това лято, и 99% може би от хората отговориха с не, не успяхме да постигнем това, което искаме за това лято и като цяло за годината. Което е малко кофти, малко притеснително, и затова реших да обърна внимание точно на тази група от хора, като искам да подействам малко мотивиращо с ето това тук. Това тук е Наско и в ляво той беше 130 кг, а в дясно е Наско, който тежи 85 кг и вече се набира. Аз съм го показвал в един мой предишен клип, мисля, че беше около 88 кг там, след това той падна до около 82 и в момента вече около 84-85, тъй като започна бълква, вече може да се набира и въобще едва ли някога се представил, че ще може някога да се набира, при положение, че е тежал нали 130 кг. Та, искам това нещо да подейства като мотивация на хората, които са с малко по-така, с повече нужда от прогрес, започват малко по-назад от другите хора. Примерно Наско не започва 90 кг, той започва 130, даже може би е бил 135 още преди да започнем да работим заедно. Искам да подейства това нещо мотивиращо на тези хора и не само на хората, които са прекалено, примерно, пълни, но и на хората, които са прекалено слаби, хора, които са skinny fat, за да видят, че могат да постигнат резултатите, които искат, но има едно условие. И това условие е наистина да го искат и да са решителни и отдадени. Защото това, до което стигнахме като извод, е, че причината хората да не постигат резултатите, които искат, може би една от причините и една от главните причини всъщност е, че им липсва решителност. А хората, които са успешни като цяло в живота, хората, които са успешни в бизнеса, хора, които са успешни като цяло в абсолютно всичко, са хора, които не отлагат, а решават да действат на момента. И днес случайно пускам този клип в неделя, защото утре е понеделник. И всички сме чували, предполагам, нека да мине понеделник, нека мине уикенда и понеделник започвам. Понеделник започвам с диета, започвам с тренировките, или пък има дори по-лоши случаи, нека минат празниците, нека мине ноември, декември месец и тогава ще започна от януари, или пък нека да мине август месец, тъй като отпускарски месец и всички тогава почиват, пък аз сега ли започвам да тренирам. И реално хората постоянно отлагат. Постоянно отлагат и чакат перфектният момент да дойде, перфектният момент за промяната. И истината е, че този перфектен момент никога, ама никога не идва. Този перфектен момент трябва ние да се го създадем. Той никога няма да дойде, винаги ще имаме проблеми, примерно с дали с деца, дали с работа, дали с примерно финансова възможност, каквото и да е. Реално, ако ние сме решени, никой от тези проблеми няма как да ни попречи да постигнем целите си. Колкото и да ви се иска да вярвате, че имате, оправдание, нямате. Повярвайте ми, нямате оправдание. Винаги може да намерите решение и да не отлагате. Мислите ли, че примерно на нас, ако му е било лесно да започне, той също отлагал доста, доста дълго време да стигне до тези 130 и нещо килограма. Така че не отлагайте, хора. В смисъл, започнете веднага. Ако сте решили наистина да се промените, да станете, да започнете да тренирате, да спазвате нали, хранителен режим, то започнете веднага, защото позитивите пък на това са адски, адски много. И, например, аз мога да кажа позитивите за мен. Аз всъщност тренирам, може би, цял живот, както се помня, и не съм бил от другата страна. Но виждам как хората се променят, тъй като аз това работя все пак. И виждам как тази промяна се отразява на хората. Например, всички са някакси по-мотивирани като цяло да живеят, по-мотивирани да се развиват в бизнес план, в кариерното си развитие, тъй като просто стават по-енергични.
стават по-енергични и това се отразява във всяка, може би, сфера на техния живот. В личен план, в социален план, в кариерно развитие, колегите им забелязват тази промяна, чувстват се отлично, чувстват се по-добре в кожата си, вече не се срамуват, примерно, да отидат на плаж, на басейн или нещо такова и са наистина уверени, а тази увереност също се отразява върху останалите аспекти от живота. Това е нещо, което забелязвам аз, това е нещо, което всъщност много тези неща забелязвам при мен и ще ми е много интересно и готино да чуя вашите промени. Не знам дали хората, които гледат този клип, са хората, които искам да го гледат, а именно хора, които отлагат, които все още не са предприели стъпката, но ако го гледат хора, които вече тренират, вече са решили да се променят или пък вече са се променили и са постигнали част от целите, които са имали, то много ще се радвам да споделите долу в коментарите как се е променил вашият живот, след като сте започнали да спортувате, след като вашето тяло се е променило, след като сте постигнали част от резултатите, които искате, как се е променил вашият живот. Защото много хора в момента изпитват притеснения да стъпат в залата, струва ли си да стъпя в залата, какво ще се промени чак толкова и просто се чудят и не могат да вземат решението, което им пречи всъщност да живеят, живеят живота, който искат, да си преследват целите, мечтите и така нататък. Така че много ще се радвам, ако вие като зрители на този канал и хора, които вече са направили решението, да споделите как всъщност тренировките са се отразили на вашия живот, какво сте постигнали по-различно, как това се отразило на кариерното ви развитие, как това се отразило на личния ви живот, на социалния ви живот и така нататък. Защото хора, които все още не са започнали, ще видят, че има много други такива хора, които са били като тях, но са решили да се променят и ще видят как всъщност живота им е потръгнал в положителна посока и ще почерпят мотивация не само от този канал, не само от мен, от Никола, но ще почерпят мотивация и от вас. Така че наистина много ще се радвам заедно да направим това нещо за тези хора, които все още се чудят и все още не осъзнават ползите на това да спортуваш, ползите на това да се чувстваш добре, ползите на това да се чувстваш енергичен, защото повярвайте ми, много хора гледат този канал и не постигат целите, които искат, защото отлагат, не започват да спортуват, не започват с макросите или пък не търсят професионална помощ и просто гледат и си представят какъв би бил живота, ако започнат, но никога не започват. Така че нека да запретнем ръкави и нека да им покажем, както в това видео, така и в коментарите, какво могат да очакват хората, които се двумят все още дали да започнат да спортуват или не. Споделете какво вие сте постигнали и как се е променил вашия живот. Това беше клипът от мен за днес. Надявам се да ви е харесал, да ви е полезен и да съм накарал поне един човек да предприеме стъпката и да не чака понеделник, а да започне още сега, още днес в 8-9 часа да отида на зала и да тренира. Това беше от мен. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и напишете долу в коментарите вашия експириенс с тренировките.